Пак казвам, че за голямо съжаление българския ВАР повечето пъти пречи, отколкото да помага. Аз съм с двете ръце за ВАР, разбира се, но не в този български вариант, който се показва. Тоест да се помага на определен отбор и да се пречи на други. На Ботев пречи ли се? В много случаи. Защо? След като е един от големите... Това не мога да го кажа. Не мога да дам отговор на този въпрос, но мога да изпадам в детайли сега в подробности, но много от срещите. Аз в един матч си позволих да критикувам, знаете, наказаха. Хората искат да ми затворят устата по този начин, но пак ви казвам, аз не съм от тези, които някаква глоба ще го притесни и няма да казва своето мнение. Винаги ще го казва своето мнение, колкото и да е неприятно за някои хора да го чуват. Никой не е в състояние да ми затвори устата и когато виждам несправедливости и така нечестни подмолни игри, винаги ще ги казвам нещата. Такива като са. Аз мисля, че няма на пазара и ако има, те всички са обвързани с договори, а цените са изключително големи, така че ние нямаме никакъв шанс да вземем български футболисти. И затова разчитаме повече на нашата школа. Опитваме се да вкараме в мъжки отбор, да интегрираме вече повече футболисти. Така че основата ще бъде от нашата школа и разбира се чужденци, които успеем да намерим.